Фестивал на тиквата организираха в Разград. Десетки граждани се спираха пред щандовете, за да зърнат разнообразните по големина и разновидност тикви. Освен това, разградчани и гостите на града можеха да опитат всякакви вкусни изделия от този традиционен български зеленчук. Идеята е атрактивното изложение да се превърне в традиция, тъй като тиквата винаги е била ценен артикул на трапезата на българина. Напомним колко е полезна тиквата, защото свойствата, които тя притежава, имат както лечебна цел, така и вкус на качествата на тиквата. Всички знаем, че тиквата е вкусен плодов зеленчук, защото се оказа, че тя не е плод, не е зеленчук, а е плодов зеленчук. Тиквата става и за аранжировка на домове и градини. В един от кътовете на изложението пък специално подбрани и обработени тикви наподобяваха момче и момиче. Рекордьор на фестивала бе тиква гигант с тегло близо 30 кг, произведена от Стоян Стоянов от село Пороище.